Здравейте, аз съм доктор Голод, невролог и експерт по NugaBest. Днес ще ви разкажа за масажното оборудване N4 на южнокорейската компания NugaBest и как е построено. Ще говоря за строежа и особеностите на приложението му, т.е. как можем да използваме това оборудване правилно. Една от най-значимите особености на оборудването N4 е неговата ергономичност, тъй като то е компактно. Представете си, че в сгънато състояние размерът му е само 150 см. Ако максимално разтегнем краката, размерът ще бъде 175 см. Без долната част е 135 см, т.е. оборудването не заема много място в апартамента и е с височина само 50 см, с максимална ширина от 75 см. Такова оборудване не заема много място в жилището. Може лесно да преминава през врати и отвори в апартамента. И това е основно важно за хората, които имат ограничено жилищно пространство. Тоест, особеност на оборудването е, че е малко. Втората характеристика на N4 е, че е леко, само 46 кг. Тоест, оборудването може лесно да се инсталира и пренася, например, от стая в стая или на друг етаж. Оборудването се монтира в апартамента, но може лесно да се премества заради компактността си. Още една особеност на оборудването N4 е относително лесната му сглобка. По принцип, монтажът на оборудването в дома на клиента се извършва от служители на магазините NugaBest. Оборудването идва в две кутии. В една кутия е основният матрак, а в друга са частите на стойката и допълнителният матрак. Първо се монтират краката, след това се поставя основата и на нея се слага основният матрак, след това се добавя допълнителният матрак. Монтажът е много прост, отнема средно 20 до 25 минути и не е сложен. В ръководството за употреба на оборудването има ясна схема за сглобяване, което не е трудно. След сглобяването оборудването е доста стабилно. Обърнете внимание, то стои на надеждна платформа, на стабилни крака и за това не се преобръща. Не е склонно да нарушава равновесието си и може да издържа значителен товар. Най-честият въпрос, който задават хората, е дали хора с наднормено тегло могат да използват това оборудване. Правилно използвано, оборудването издържа 120-130 и повече килограма. Просто е необходимо да се използва правилно. Не е добре хората да седят тук върху шийната ролка или тук, където е каретката с ролките. Може да се сяда на тази част, където е основата, или може да се сяда и на тази част от допълнителния матрак с турманиева керамика. По принцип, оборудването е стабилно, не се преобръща и може да издържа човек с голямо тегло. Какво съдържа оборудването N4? Той има 4 масажиращи части. Първата масажираща част е основният матрак, на който са разположени две каретки с ролки. Едната каретка се движи в средната и долната част на оборудването, а втората е шийната ролка, която работи в горната част. Тук се поставя шията на човека. Втората част от масажното оборудване са тези площадки от турманиева керамика, разположени в долната част. Третата част на оборудването N4 е 5-сферният турманиев проектор. Това е външен портативен проектор, който може да се движи. Четвъртата част на оборудването е нискочестотният пояс миостимулатор.
Още една интересна особеност на оборудването е конструкцията на основния матрак. Вижте, тук има две каретки с ролки. На едната каретка има 4 ролки, която се движи в средната и долната част. Отделно от нея, която работи независимо, има още една каретка с една ролка, шийната ролка. Използва се за допълнителен масаж. Обикновено върху нея е разположена шията на човека, затова се нарича шийна ролка. И така, по време на масажа на човека работят две каретки, които се движат независимо една от друга, осигурявайки двойно действие. Масаж. Благодарение на двете каретки с ролки, човекът, който лежи на масажното оборудване N4, получава два масажа. Човекът получава два масажа едновременно. Първата каретка минава под гръдния и поясния отдел, извършвайки масаж. Това е първата зона на масажа. И в същото време шийната ролка извършва масаж на шийно-гръдния дял на гръбначния стълб. И така човекът получава два масажа едновременно. Изглежда, че едновременно работят двама масажиста върху един човек. Един масажист прави масаж на врата, а другият в същото време масажира гръдния и поясния дял. Нека сега отделно да разгледаме как е построена основната масажираща каретка с ролки. На каретката има 4 ролки, т.е. две двойки ролки. И когато натиснем бутона на оборудването, ролките започват да се движат. Движението е бавно и внимателно, без резки движения и натоварване. Оборудването е предназначено основно за хора на възраст, които не обичат резките и силни движения. Каретка, която не е закрепена. Вижте как се движи каретката. Това е характеристика на N4, на тази каретка с ролки. Когато ролките минават под гърба на човека, а гърбът може да е различен, изкривен или сгънат при възрастните хора. Ако каретката е здраво закрепена, преминаването ще причинява болка и дискомфорт в гърба. Точно за това каретката не е закрепена, за да се адаптира към извивките на гърба на възрастния човек. Оборудването е основно за възрастни над 60 години. Следващата особеност на каретките е, че те се нагряват. Взимам ролките и усещам топлината. Температурата се регулира. Тоест, ролките, които извършват масаж, го правят и в топли условия, за да бъде масажът на гърба максимално комфортен за човека. Приятен и удобен. Трябва да се вземе предвид и още един момент. Ролките са отляво и отдясно, така че централната част на гърба не се масажира. Костните израстъци са тук между ролките, така че не се усеща, че ролките минават и причиняват болка в гърба. Основният масаж не се извършва точно с гръбначния стълб, а с мускулите, които са отляво и отдясно на гръбначния стълб. Освен това, обърнете внимание, че ролките са значително отдалечени една от друга. Тоест, в момента, когато човешкото тяло лежи на ролките, извиването на гърба назад става в това място и в това. А частта от гърба между ролките в този момент се натяга и разтяга. Нека сега разгледаме отделно конструкцията на основната каретка с ролките в масажното оборудване N4. На каретката има две групи турманиеви ролки, разположени на разстояние, и те имат свойството самата каретка да се движи под гърба на човека, който прави масаж. След включването ролките започват да се движат. Обърнете внимание, движението е бавно и внимателно. Основно е за възрастни, на които не са нужни резки движения и вибрации. Ролките не са закрепени и каретката може да се движи по този начин. Когато каретката минава под гърба на човек с определени изменения, това би било много проблематично. Ако каретката минава, може да изкриви гърба. Тъй като каретката се адаптира към извивките на възрастния, тя осигурява максимален комфорт и качествен.
масаж. Да, самите ролки са топли и топлите ролки загряват гърба и го разхлабват. Те отпускат мускулите и правят масажа удобен и приятен. Ролките не масажират самия гръбначен стълб. Гръбначният стълб е между каретките с ролките. Ролките, минавайки от страни на гръбначния стълб, масажират не самия стълб, а мускулите, които са от страни на гръбначния стълб на нашия гръб. Благодарение на това се осъществява най-качественият, най-удобният и приятен масаж на гърба с помощта на такава каретка с ролки. Освен това, трябва да се има предвид, че каретката не стърчи много над основния матрак. Поради този малък и нисък подем, извиването и разтягането на гърба в това оборудване е по-щадящо и по-меко. Затова, докато ролките минават, човек често не усеща дискомфорт или извиване. Този нисък подем осигурява максимален комфорт за масажа и разтягането на възрастния човек. Нека разгледаме по-отделно как са построени, от какво са направени и как изглеждат масажиращите ролки. На каретката има 4 масажиращи ролки, много твърди, направени от специален материал, наречен труманиева керамика. Тези ролки извършват масаж на гърба на човека. Ролките имат свойството да се нагряват. Температурата може да се настрои от пулта. Ролките, обърнете внимание, не са закрепени, те просто се движат под гърба на човека, разтягайки гърба, те се търкалят. Те преминават като колела под гърба на човека и в този момент извършват движение с тези гребени. Обърнете внимание, че ролката не е плоска, а на нея има 3 масажиращи гребена. И в този момент ролката, когато преминава под гърба на човека, тя рисува 3 линии от двете страни на гръбнака. Тези 3 линии съответстват на 3 енергийни меридиана на гърба, които са биологично активни точки. Когато ролката преминава под гърба, натиска, загрява и прижигава тези участъци, извършва се и точков масаж, т.е. въздействие върху биоактивните точки. Тази структура и форма на ролките осигуряват най-добрия и качествен масаж на оборудването ENCH